Но как високите температури влияят на тялото ни? Има ли начин да се предпазим? И кой от нас е по-добре днес да си остане вкъщи? Ще говорим сега с кардиолога доктор Сотир Марчев. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Преди всичко, жегите. Колко са действително опасни те за нашето тяло или всичко, което си говорим до този момент, е леко преувеличено? На жегите екстремните температури са опасни и трябва да се отнасяме адекватно към тях. Голямите кардиологични организации, Европейското кардиологично дружество, Американските кардиологични асоциации си имат сайтове, в които има учудващо еднакви препоръки към пациентите, сърдечно болните и към здравите. В резюме на тях пише какво да правим от дома, как да се облечем, как да идем на работа, какво да правим след работа. Ако почнем от дома, какво препоръчват кардиологичните асоциации? Казват, от дома през нощта си отворете прозорците. Ако има малко от малко хладинка през нощта, нека тя да влезе вътре в дома ви. Сутринта, като тръгнете на работа, затворете плътно прозорците и пуснете пердетата. Пердетата през лятото служат да са пуснати през деня, да не допуснете жегата отвън да влезе в дома ви. Както си има сенници за кола, така си има слънцеотражателни сенници за прозорците от дома, даже можете да си сложите. Отивайки за работа, имайте предвид, че колкото едно същество е по-малко, човек животно, толкова жегата му се отразява по-тежко. Защото ние се охлаждаме, като изпотяваме вода. А колкото едно същество е по-малко, толкова обемът му е по-малък, т.е. резервуарът с водичка му е по-малък. Затова децата карат по-тежко жегите, домашните любимци карат по-тежко жегите от нас, хеле пък кучетата, които нямат потни жлези. Затова, отивайки за работа, оставете достатъчно вода на вашия домашен любимец, за да преживее. Преместете саксиите на сянка, за да не изгорят. Ако ще напоявате градината, го правете по-тъмно, за да не изпарят слънцето, да не изпари водата преди да е попила. Тръгвайки за работа, си помислете за дрехите. Препоръчва се бели дрехи, за да отразяват слънцето. Предпочита се да са свободни, да може да циркулира въздуха под тях. Предпочита се да са естествена материя, памук, лен, за да поемат пота, да, тя да не се лее върху нас. През зимата човек много лесно може да настине от главата, а през лятото се получава слънчев удар от нагряване на главата. Затова една шапка определено помага към дрехите. Отивайки към работа и стигвайки до колата, ако имате в жапката пластмасово шише с вода, го изхвърлете. Сега по тези жеги, горещината в колите, когато са паркирани на слънце, става до такива нива, при които пластмасата отделя токсични вещества, които причиняват, да речем, при гърдите, при жените, причиняват рак на гърдата. Затова сега през лятото изхвърлете пластмасово шише, сложете стъклено. Есен, като застудее, съответно ще изхвърлите стъкленото, защото е тежко, защото се чупи, и ще сложите пластмасово, да че издържи на замръзване през зимата, без да се счупи. Но сега слагате стъкленото шише. Колата, естествено, гледате да я паркирате така, че да е с по-малкото стъкло. Често това е задното, но не винаги, да е с по-малкото стъкло към слънцето. Слагате си и сендиците. Ако колата видите, че по вашия път не може да навакса, вашия климатик на колата не наваксва на огромната горещина, пък спрете на една бензиностанция, където има климатик, влезте вътре, освестете се и като станете нормален човек, тогава отново запалете колата, не шофирайте прегрян. Същото важи за пенсионерите, които са у дома. Ако си имат климатик у дома, да си го ползват. Но хората, които нямат климатик, в най-голямия пек могат да влезат с течаща студена вода, има навсякъде. Да си направят един студен душ в най-голямата жега, ако нямат климатик в къщи, за да се охладят. А ако пак не успява пенсионера от дома да се охлади достатъчно, дойде до най-близкия мол, където има климатик, или дай Боже, където има обществени библиотеки, които са климатизирани, дойдеш да почетеш на хват в една библиотека. Е голямо удоволствие, ако имаш тази възможност. Заговорихте за възрастните хора и за децата. Това ли са от нашите зрители, които ни гледат в момента, които ако имат избор, по-добре да си останат вкъщи? На кого бихте препоръчали да не излиза, стига да не се налага? Да. Както казахме, колкото е по-малко тялото, толкова е по-тежко се понасят горещините, защото ние губим, нас ни нагрява повърхно, защото е по-тежко се и затова, колкото е по-дребно едно същество,
без значение човек или животно, му е по-тежко, затова малките деца трябва да се пазят. Сърдечно болните също понасят лошо горещините, защото една голяма част от хората около нас са с високо кръвно. Това е може би една от най-честите, след късогледството, може би това е най-честата болест по нашите земи. Хората с високо кръвно, на тях много им влияят температурите. В смисъл. Болшинството хора, болшинството хипертоници, през горещините кръвното им спада. Болшинството, но не всички. На тези спада им, защото топлината разширява съдовете през подкожата. Съдовете под кожата ни се разширяват, за да губим вътрешната топлина навънка, за да се охлаждаме. Като се разширят съдовете, кръвното спада. Затова на повечето хипертоници през лятото имат доста по-ниски стойности. В такива случаи ние обикновено им препоръчваме, като кръвното почне да им пада примерно под 100-110 надолу, ние им препоръчваме да махнат най-често диуретика. Диуретика е лекарство, което изхвърля течностите. А човек през жегата от топлината си губи достатъчно течности през дъха, през кожата. Това ще да ви попитам. Само хората с сърдечни проблеми ли трябва да помислят за корекция на медикаментите, които взимат? Сега при такива много високи жеги. Както е казано, то няма здрави хора, има непрегледани. Така че не можем да гарантираме никога, че ни човек е напълно здрав. Всеки трябва да се проверява. Както аз казвам, някои колеги правят, всички колеги правят от стомана, но на тях им искат един път в годината годишен технически преглед. Какво остава пък за нас хората, които не сме от стомана? Какви обаче са признаците, които трябва да следим в самите нас, за да отидем на такъв, казано, разбира се, с хумора на технически преглед сега, ако не се почувстваме добре? Благодаря за въпроса. Значи, казахме до тук, стигам точно до него, на път за него съм, за отговора на въпроса ви. Значи, казахме, че на болшинството кръвното им спада. Обаче, има една малка група хора, които от горещините качват кръвното. Какъв е механизма, не е 100% ясно. Може би се обезводняват и като се обезводнат, обема на кръвта им намалява. Като намали обема на кръвта, организма свива съдовете да ги направи равен на намалени обеми, кръвното качва. Тоест, малка хора качват кръвното. Малка част от хипертониците имат хипертонични кризи сега през горещините. Значи до тук казахме добрата новина, че на болшинството кръвното им пада. Лошата новина е, че на малцина кръвното им се качва. Гадната новина е, че човек не може да знае коя от тия две групи. Затова трябва да си премериш кръвното. Да разбереш дали си като болшинството, на които кръвното им е паднало от горещината, или си като малцината, които са го качили. Затова мерете си кръвното. Ако по тези горещини се чувствате зле, пък вижте какво ви е кръвното. Има хора, които от десетилетия не са си мерили кръвното. Непрекъснато сега се срещаме с такива. И при какво кръвно трябва да си кажем, май е време да отидем на технически преглед най-после? Значи, нормата за здравите хора, искаме всички здрави хора да имат кръвно под 140 на 90. Е, ако сме много взискателни, може да искаме много повече, ама трябва да ти е под 140 на 90. 140 на 90 е първата цифра на повишеното кръвно. Значи 139 на 89 е последната цифра на що годе е нормалното кръвно. Значи ако кръвното ви е 140 на 90, е време да се замислите за лекар. Там лекар, ако отидете с такова гранично кръвно, първото разумно нещо е да не ви праща си в аптека да си купувате лекарства, а да ви прочете една лекция какъв начин на живот трябва да водите, че да си го свалите с здравословен начин на живот. Може ли 2-3 съвета за сваляне на кръвно здравословно? Да, може. Първо, дигат кръвно тези хора, тези родове, които задържат солта в себе си. Тоест, ние колкото вода пием, толкова вода отделяме. Солта е тази, която задържа водата в тялото ни. Хипертониците са този подвид хора, които задържат солта в себе си и дигат кръвното. Първият съвет е не добавяйте сол никъде. Не добавяйте сол. Втория съвет, контролирайте си теглото. Ако свали всеки един човек, ако свали 4 кг или повече, кръвното му спада. Ако свалиш 1-2 кг, не става номера. Но 4 нагоре, вече кръвното почва да се намалява. Освен това, казахме, че от много сол, натриев хлорид, се качва кръвното. Противоположното на натрия в организма е калия. Калия го има в плодовете и зеленчуците. Затова много плодове и зеленчуци, намаляване на теглото поне за 4 кг, ограничаване на солта. И от всички сърдечно-съдови грехове, най-тежкият е обездвижването. Няма ли движение, няма живот. Всеки друг грях съм склонен да простя, но обездвижването е най-тежкият грях. Човек, който не се... Защото движението
е натоварване за организма. Болестите, примерно коронавирус, грип, пневмония, са също натоварване на организма. Ако човек редовно се натоварва физически, той е подготвил организма си да понесе поредно натоварване. Независимо дали това поредно натоварване е операция, катастрофа, коронавирус, грип или каквото и да било. Тоест, физическите натоварвания ни подготвят да преживеем поредната епидемия на поредния вирус в поредната година. Вие споменахте няколко пъти по време на нашия разговор коронавируса, макар че фокуса ни е друг. И все пак хората с сърдечни проблеми, бихте ли им препоръчали да се вакцинират или по-скоро да изчакат още малко време? Не. Аз искам да... Значи, Чехов е казал, че най-големата грешка на начинаещите писатели е, че се опитват в един разказ да кажат всичко за Вселената. Не е така, хващаш една тема, казва Чехов, и разказваш тази темичка. Ние имаме още нещо много важно за горещините. Довършете и да сложим един малък финал по друга тема, ако позволите, защото е много важно, значи, за всички нас в момента. Да довърша за горещините нещо безкрайно важно. Най-важното нещо. Пропуснахме и за това. Най-важното нещо е да си помислите, казахме след работа, си помислите, имате ли около вас ваши далечни роднини, ваши съседи, ваши бивши колеги, които са сами, които няма кой да им помогне, които не знаете какво правят в тия горещини. Па хванете им, звънете един телефон или минете им, почукайте на вратата. Вижте на стари, на самотни, на изоставени хора, дали не можете нещо да им помогнете. Защото не са прави тия, които разправят, че човек за човека е вълк или че камют, или чада, това са другите. Ние хората сме социални животни. Хората сме произлезли, човешкият род е произлезъл от социални животни. В нашите гени е заложено да правим добро. Като направиш добро на някой, дори без да казваш на никому, дори без да кажеш на човека, който си му направил доброто, твоето подсъзнание го знае. И твоето подсъзнание, като го знае, твоя вътрешен мир се успокоява и сърцето ти се успокоява. Затова светците са дълголетници. Да, алтруизма е най-висшата форма на егоизъм, казват други хора. Ще ни позволите ли обаче, понеже тъй като разговора ни, за съжаление, лека по лека върви към своя финал, все пак да обърнем внимание към актуалната обстановка у нас. Знаете, общия знаменател на всичко, което се случва, е коронавируса. Съвсем накратко за вашите пациенти. Без, разбира се, да оспорваме казаното от Чехов. Три изречения. Първо изречение. Следващата вълна на коронавируса я чакаха септември, октомври, не знам кога. Тя дойде, тя е тук. Следващата вълна на коронавируса вече е в България. В смисъл, до сега беха Англия, Франция, Португалия. Сега е нашето парче на света. Сега са Турция, Гърция, почва в България, Сърбия. Различни страни, различни мерки, но почва едновременно. Така че сега следващата вълна на коронавируса е тук. Първа точка. Ако не сте го карали и не сте се вакцинирали, вече сте закъсняли. Но въпреки това се вакцинирайте. Закъсняли сте, защото между двете дози на ваксината има 3 седмици, а защитата срещу делта варианта се получава 2 седмици след втората доза. Тоест, ако се вакцинирате сега, днес, вие ще сте защитени след 5 седмици. След 5 седмици вече стотици хора ще се разболяли. Но въпреки това го направете, въпреки че сте закъсняли. Следващата точка. Вакцинирани, невакцинирани, всички ние ще изкараме коронавируса по няколко пъти. Аз, ти и нашите зрители ще го изкараме по няколко пъти, независимо дали сме вакцинирани или не. Независимо от това, се вакцинирайте. Примерно, хората, които сме се вакцинирали януари, в момента по данните на израелските министерство на здравеопазването имаме само 16% защита срещу заразяване, но за сега висока защита срещу смърт. Затова се вакцинирайте. Прав сте обаче, че другия път ще трябва да ви поканим да говорим само за коронавирус, тъй като темата е доста голяма. Благодаря ви много за всичко казано до тук. Сотир Марчев, студиото на Събуди се. А ние продължаваме. Ето с